Това е мобилен кокошарник, проектиран да бъде преместван на нова паша всеки ден. Той се захранва със слънчева енергия и няма под, така че кокошките винаги имат свежа зелена храна и насекоми, с които да се хранят. Освен това, той предотвратява натрупването на тор, а кокошките могат да се движат свободно. Традиционните кокошарници често затварят кокошките в тесни, лошо проветрени пространства, където отпадъците се натрупват и здравето им страда. Тези остарели методи принуждават птиците да живеят в нехигиенични, пренаселени условия, които пренебрегват естествените им нужди. За разлика от това, този дизайн предлага по-чиста, по-здравословна и по-естествена среда, осигурявайки на кокошките свеж въздух, естествена диета и достатъчно място за разходка, като същевременно поддържа етична грижа за животните. Но тези кокошки сигурно ще струват повече в магазините. Какво мислите? Струват ли си допълнителните разходи? Ако не следвате истинския хъсъл, вероятно никога няма да ни видите отново. Но ако сте, тогава поздравления, вие растете всеки ден.